Коко, айде да гребнеш мамо с лъжичката. Айде, мамо. Той сега ще почне музичката. Хайде, гребни с лъжичката, Коки. Гребни с лъжичката, мамо. И ам в устичката. Ето. Айде, Коки. Виж тук какво имаш. Гребни с лъжичката. Остави ги те сега, те пеят и играят там. Айде, мамо. Мама не може да покаже, тук е много светло. Как си омазал всичко. Колко си омазам. Докато се храниш за пръв път с лъжица. Хайде, хоп. Ам в устичката. Браво, мамо, браво. Айде, още веднъж. Още веднъж и тук си гръбни, мамо, с лъжичка. Айде, ам в устата. Не върху... Нищо. И тук си гръбни, мамо. Искаш ли да ти покажа, мамо? Виж. Айде, ам. Сам. Айде сам. Браво! Браво, мамо, браво! Айде, ам. Айде, мама. Айде, ам, сам. Ще го спра. Този телевизор. Да, спря го. Айде, хапвай. Хапвай. Коко. Ще папкаш ли? Пускам го. Айде, самичък. Ам. Още веднъж, мамо. Самолет. Да. Дават самолет, мамо. Айде, мама, ам с лъжичката. Мама ще ти помогне. Айде, ам. Ам. Да. Че вкусно. Айде, сипахме ли го в памперс? Нищо, нищо. Ам. Браво! Ама не го сипваме повече надолу, мамо. Ето, виждаш ли какво става? Виждаш ли? Навсякъде има торта сега. Айде, Коко, още една лъжичка ам в устичката. Коко. Не искам да маеш по моята ръка, мам.
Няма да мога да спра камерата, мам. Коя не? Айде. Нямам. Целта на занятието е да се яде. Ще ти го взема, ако не ядеш. Ще ядеш ли да ти го вземам? Ам или го вземам? Коко? Ам или го вземам? Искам да си сложиш лъжичка в устата, иначе го вземам. Ам. Ам.